Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате и темите, които ви вълнуват. Юлиан Попов повдига безкрайната тема за представянето на Ферари. В крайна сметка, възможно ли е Скудерията да стигне отново до титлите под ръководството на Матия Биното, от една страна? От друга страна, наистина ли Шарл Люклер, който е безспорно изключително талантлив и силен пилот, не проявява доста слабости в хода на състезанията, нестабилности, по един или по друг начин Сайнц, примерно, не е ли по-стабилният пилот? Значи, според мен, първо по първата част на въпроса, Биното наистина е изключително добър технически директор. Факт е, че автомобила им тази година е наистина на много добро ниво. Факт е, че също така, че имат много пропуски в другите представяния, в зоната на стратегията, в зоната на издръжливостта, в зоната в някаква степен на управление на пилотите. Тези неща обаче, в крайна сметка, той вярва, италианците вярват, че ще бъдат стабилизирани за следващата година, че този сравнително млад отбор, който той събра през последните 2-3 години, ще започне да дава перфектни резултати в това отношение. Да видим, мисля, че той има още една година кредит, още една година възможност да покаже качествата на отбора и с автомобил, който трябва да се развие допълнително, да стане още по-силен, да стигне до един абсолютно задължителен вече резултат за тях, именно борба за титлата. Може да не я спечелят, но наистина да се борят за титлата, не както тази година. Той в един етап от шампионата директно каза пред BBC, че тяхната цел не е тази. Що се отнася до Люклер? Люклер прави наистина доста грешки. Нещо, което не е типично за пилот, който смятаме за потенциален световен шампион. Но според мен в немалка степен те проистичат от именно тези характеристики на автомобила, нестабилност, настройки на ръба, прекомерно напрежение в отбора. Не знам дали ако всичко това се успокои, той няма да бъде много по-стабилен, по-сериозен. Иначе, окей, Сайнц, наистина, след като свикна с колата, след като започна да я кара добре, се представя балансирано, стабилно, но честно казано не знам дали има по-добрата психика от Люклер. Люклер просто, ако има, да речеш, в един определен момент автомобил като този, като Макс има, според мен той също ще прави по-малко грешки. Там има една връзка между характеристиките на колата, начина по който се настройва окачване, двигател и всичко останало и тези пропуски, които виждаме. Мисля си, че това съвсем скоро също ще се разбере и за следващата година те би трябвало да са на едно съвсем различно ниво. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.